Защото аз 6 месеца не исках да влизам. Имах си и все още имам специално отношение към Бербатов. Познавам го този човек. Не е това, което на хората и на феновете им изглежда. Ма изобщо не е това. Точно обратното на това, което те си мислят. И му казах, 6 месеца се дърпах. Не искам да влизам. И той накрая ми каза, не, трябва да влезеш, да му помогнеш. Той се е променил и ти допълнително ще му помогнеш още повече да се промени. И мога да ти кажа, че за 2 години не му помогнах по никакъв начин. Накрая, след като видях, че няма смисъл, че аз няма с какво да допринеса, просто си излязах от този екип. И ония ден чух от ченгето в екипа, че аз съм бил изгонен от екипа. Супер абсурдна ситуация. Аз си тръгнах сам. Това няма нужда да се коментира. Никой не ме е гонил. Това трябва да е пределно ясно. И чух, че съм участвал в чернотото. Че съм бил карал 2 футболисти от националния отбор да не играят за националния отбор, че това било чернотото. Което също не е вярно.